споделям с теб всичко. Истинският текст, истински неща. Ето ще си до мен, нали така ми обещай. По начера пак разбирам се за първа среща. И положението не е така както изглежда. Винаги в мен седи малко надежда. Чакам да намеря точния човек от среща. Но положението не е така както изглежда. Нещо време всеки втори главата навежда. Можеш да усетиш хъса, буката и красотата. Защото този текст е директно от душата. И сам реших да вляза надълбоко в играта. А там приятелю парите диктуват нещата. Слушай, не пускай страха, ами го победи. Прави това, което искаш, това, което си ти. Нещата, които дърпат те назад, ги примахни. И след година две лентата назад върни. Върни, виж какъв човек си ти сега. Миналото учим грешки и ги правим на дела. Ела, ела, всеки един от нас има съдба. Аз докато не пукна, няма да спра, няма да спра да си гоня мечтите. Знаеш калени момчета, излязохме от махалите. И като чуя пичи да звучи в колите, сърцето ми се топли, така оценям дните. Споделям с теб всичко, истинският текст, истински неща. А ти ще си до мен, нали така ми обещай. Понакрая пак разбирам се за първа среща. И положението не е така както изглежда. Винаги в мен седи малко надежда. Чакам да намеря точния човек от среща. Но положението не е така както изглежда. Нещо време всеки втори главата навежда. Затвори очи, представи си целия сюжет. Тя гори отсреща мен, сърцето ми е лед. И колкото да беше гадно, продължих напред. И спомените пак ме връщат в този куплет. Помигва се и разговорите до сутринта. Мисли си, че бяха правилни решения, но не са. Всеки от нас има момент, не изпуска часа. Не се вини за нищо, не попадай в пропаста. Споделям с теб всичко, истинският текст, истински неща. А ти ще си до мен, нали така ми обещай. Какво накрая пак разбирам се за първа среща. И положението не е така както изглежда. Винаги в мен седи малко надежда. Чакам да намеря точния човек от среща. Но положението не е така както изглежда. В днешно време всеки втори главата навежда. Може да усетиш хъса, буката и красотата. Щото този текст е директно от душата. И сам реших да вляза надълбоко в играта. А там приятелю парите диктуват нещата.